Знаете ли, има една партия от всички съществуващи в България, която очевидно има бъдеще след 10 и след 20 години. Това е партия Зелените. Тоест всеки глас сега е инвестиция в някакво нормално бъдеще. Винаги съм гласувал по известен на всички начин. Отново искам да инвестирам в бъдещето и никоя друга партия не ми гарантира, че всъщност се интересува от запазването на природата и знае колко е важно това и знае как да го направи. Като човек фасциниран от бъдещето, което мисля да е по-добро от миналото и настоящето, дадах своя глас за партия Зелените. Не може да се загуби глас даден за единствената партия от сега съществуващите, това е партия Зелените, която има гарантирано бъдеще. След 10 и след 20 години. Сега съществуващите партии ще отмрат, ще се разцепят, а партия Зелените ще остане, защото се занимава с най-важното, с природата, от която ние сме част. Не може такъв глас да бъде друго, освен инвестиция в бъдещето. А освен това, забележете, от представянето се на евроизборите, партия Зелените станаха толкова видими, че всички други така наречени големи партии започнаха да имитират, че и те уж били за запазване на природата. Партия Зелените вече е влиятелна и всеки глас даден за нея ще увеличи нейното влияние така, щото опазването на природата все пак да влезе в дневния ред на държавата. Гласувайте за Зелените с номер 12 в интегралната бюлетина.